Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Станислав Бачев, а това е голямата игра. Истината трябва да се гледа право в очите, както и опасностите, за да могат да бъдат преодолявани. Има ли чуждо влияние в България? Това е риторичен въпрос. Трябва да се разбират опасностите, пред които е изправена България в краткосрочен и средносрочен план. Едва след разбирането и осмисленето, може да се премине към етапа на направляването на проблемите, за да бъдат избегнати различните възможности, които са в задълбочаваща се поредица на влошаване, или в един от лошите варианти да бъдат ограничени неизбежните щети. А сега от общото към частното. Съвсем накратко, за да се изгради рамка и контекст към това, което засяга пряко България. Първо, светът вече е необратимо и дълбоко във фаза на фундаментално преформатиране. Аз застъпвам тази теза публично от половин десетилетие, а моята систематизирана формулировка се случи с издаването на книгата «Параметри на постамериканския световен ред» преди 4 години от издателство «Исток-Запад». Този период е навъзроден и усъвършенстван, задълбочен в своите нива реалполитик. Създаването на новата архитектура на сигурност неизбежно стъпва на основите на историята, етническите и религиозните ареали, които носят своята геополитическа посока. Този световен сблъсък е абсолютен, обхваща всяко едно ниво – икономика, финанси, култура, духовност. Той е с тотални последици. Това, което се формира сега, ще остане поне за рамките на едно поколение напред. Поне едно, 25-30 години, а може и повече. Този сблъсък е духовно-цивилизационен. А разломите, най-ключовите точки, са тези, които са на кръстопътя на Хартланда, по теорията на Харфолд Макиндер. Тези точки са Балканите и центъра България. Предверието към Европа и Африка, Турция и Кавказ, а в другият регион, Тихоокеанския, там е другата предстояща катастрофа или почти катастрофа за Съединените щати, тайванския въпрос. Но тази точка е регионална. Тя е от стратегическо значение за Китай, но глобално е просто регионален въпрос, който служи за обединяване на общи интереси и е част от пъзела при форматиране. Истинският разлом е тук на Балканите, както и в Близкия изток, иранския въпрос. Второ, оцеляват и увеличават своята тежест държавите, които се адаптират към това условие. Реал политик. Съюзът си е съюз, но националната доктрина е константа и доста често тя може да се разминава с доктрините на останалите съюзни държави. Това на практика обезсмисля разбирането на всеки един от старите съюзи, които в момента са просто формална рамка за обслужване на интереси и на техните отделни държави. Това е една от предпоставките за успешното осъществяване на новата архитектура на сигурност. На картата, която ще видите зад мен, условно съм отбелязал европейското измерение на този глобален сблъсък, чрез цветните сфери на сблъсъци и на влияние. Без да навлизам в детайл, не е необходимо, тук е важна рамката, която създава възможностите и опасностите за България. Първо за Украйна, тъй като тази територия стана първото поле, което изправи двата блока един срещу друг пряко. Предпоставките за успорването и изграждането на постамерикански световен ред допреди това бяха косвени – Афганистан, Ирак, Либия, Сирия, Венецуела и така нататък. Вече започна онзи процес, за който беше предупреждавано. Настъпва момента, в който ще се наложи и вече се налага на западните политически и икономически елити да подготвят своите общества, да им поднесат поетапно информацията, че те губят този сблъсък като държави. Украйна е мястото, чрез което го губят. Второто място е Иран. Следват и следващите стъпки на промяна на информационната риторика. Как и доколко ще загубят, а не дали. Въпросът е и къде, докъде. Има няколко и различни варианти, един от които е ескалация на конфликта. Това включва и България. Различните варианти в конкретика за Украйна съм отбелязал на картата. Единият е базовият. Той включва областите, които обхващат Черно море. От моя гледна точка, това е начална стартова позиция, която не подлежи на редуциране.
Вторият е този, който измества буфера на Запад. Третият е този, който е възможен при и след ескалация, ликвидирането на Украина в цялост. Но така или иначе, при който и да е от първите варианти, каквато и бъдеща Украина да съществува, тя ще бъде безсубектна и без стратегическо значение при липсата на морски излаз. На картата са отбелязани и претенциите на Унгария и Полша, които вече ги обосновават публично чрез исторически и етнически аргументи, напълно валидни. Важно е да се отбележи, че това са реални възможности, които са възможни в рамките на преформатирането на архитектурата на сигурност в света и в регионите. Има отворен времеви исторически прозорец, при който могат да се решават териториални въпроси и прекрояване на граници. Това е един от маркерите, че се случва фундаментална дългосрочна промяна на световния ред. И тук идва България. Първо, всички вътрешни, политически и обществени процеси, като обща посока и поведение, са функция на процесите, които протичат в геополитически аспект. В момента България попада най-дълбоко в полето на чуж контрол. Това не се случи като еднократен акт, а беше процес, който започна да придобива абсолютен вид след пролетта на 2021 година и сега достига своята завършена форма. На практика чуждото влияние на не оставя свободен ход за нито един голям въпрос. В момента България е държава без държава. Когато се говори за ликвидиране на руското влияние в България, трябва да се отговори на един допълнителен въпрос. Как държавата ще придобива чувствителна информация, ако няма от кого? Каква е тежестта на държава, която няма притежание на един от най-големите ресурси, най-големите ценности в двустранните отношения – притежанието на информация? Но това би било и би трябвало да бъде просто един ироничен детайл. Идва важният въпрос. Кога и как ще се ограничи негативното влияние не само на неприятелските държави на България, но и на съюзническите? Някой наблюдава ли поведението на хора и организации, които са свързани с различни етнически, конфесионални, икономически и политически въпроси? В своята същност всички те са политически, тъй като тяхната цел е политическа. И промяна на политическите и обществените условия в България като крайен резултат. Тук под въпроси са има ли наблюдение и контрол на въпросите, свързани с турското влияние? Има ли анализи за работата и влиянието на различни американски и английски хуманитарни и религиозни организации в различни части на България? Има ли наблюдение върху ролята и дейността на свързаните с джамиите, личности и мрежите на влияние, които се създават? Това са поредица от риторични въпроси. Трябва да се повтори. Наличието на съюз и на съюзни държави в рамките на НАТО или на Европейският съюз не означава, че всяка държава няма свои интереси и влияния, които защитава и цели да разширява. Още по-директно, със сигурност всяка държава, която е съсед и съюзник на България, има свои интереси, които включват голямо разузнавателно влияние. Проблемите са два. Първият, България очевидно няма или не ѝ е позволявано да осъществява защита както вътре, така и да работи за свое влияние извън пределите на държавата. Тук идва още един подвъпрос. Ако България реши да развива културна и просветна дейност в рамките на Одринска Тракия, която в настоящето е част от Република Турция, това ще и бъде ли позволено? Естествено, че не. Ако България реши да развива културна и просветна дейност, която да води до формиране на определено самосъзнание в Беломорска Тракия, която в момента е част от Гърция, но има обща история с нас, това ще бъде ли позволено? Разбира се, че не. От друга страна, трябва да бъде отбелязано чуждото влияние вътре в държавата. То е стимулирано от българските правителства и местните власти, но не е контролирано от тях. Тук идва аспекта на местните избори, които вече минаха, но поставиха вътрешната политика в рамките на общите глобални и регионални въпроси и процеси. Меката сила и влияние на чуждите държави са резултат от дългосрочна стратегия, която дава огромно предимство да се направляват процесите в една дадена държава,
без наличието на военен сблъсък. Ключовият въпрос и ключовият израз е направляване на процесите. На картата на България, която ще видите, съм отбелязал 4 чрез 4 нюанса на червеното, настоящите, средносрочните и бъдещите опасности за държавата. Отново е важно да се отбележи. Напълно нормално е всяка държава да преследва своите интереси. Но е проблем, когато България няма нито стратегия, нито има политически капацитет за формулирането на такава стратегия, която да защитава интересите на България и на българското общество. А най-големият проблем е, когато няма защита на интересите дори вътре в държавата. В момента от гледна точка на Турция няма никаква необходимост да се търси преформатиране на настоящото влияние в България. Много по-целесъобразно, дори много по-ефтино е да се упражнява контрол по настоящата формула. Многопластово влияние в зона 1 и зона 2, които се виждат на картите зад мен. Контролът върху които дава непосредствената възможност за направляване на процеси в зона 3, без това да противоречи на линията на интереси както на САЩ, но и много важно на Великобритания. Има вече разделение на сферите на влияние, а това е почти половин България, от Североизточна България през Централна и да се стигне до най-чувствителните региони на юг. Има наличие на една средносрочна опасност, която е възможна за изпълнение по безкръвен или с малки щети път. Абдикацията на българската държава от зона 1 през поощряването, без наличието на контрол в останалите зони, заедно с преплитането на българо-турски бизнес интереси и местни бизнес лидери, създава условия за най-големият резултат на меката сила – безкръвното присъединяване на територия при наличие на необходимост. Пак да отбележа, при наличие на необходимост. В настоящето такава необходимост отсъства, защото посочената територия функционира формално като част от българската държава, но направляването на процесите на местно ниво се случва през координацията с целият спектър от политически партии. Не само с една партия. Една от големите грешки, които се допускат и в момента, както от контролираните национални медии, така и част от опозиционните алтернативни медии, е фокусирането върху театралните сблъсъци за София или за някой друг лев. Докато се пренебрегва, съзнателно или не, голямата картина на България, вече има създадена устойчивост на меката сила, която със сигурност ще даде своите плодове. Тя вече ги дава. В крайна сметка, дългосрочната липса на държава може да създаде реална ситуация, при която наистина София е България. Това се случва и е възможно като тихо съгласие между нашите съюзнически държави. Лошото е, че България благодарение на ниското ниво на своята политическа прослойка, тя не е класа, както е зависима от Запад, така и от Юг, прави всичко възможно, че когато е най-необходима отново подкрепа за запазване на тази държава, тя може и да не бъде получена от Москва, от Русия. А в новата архитектура на сигурност, погледнете сферите на двете сини сфери на влияние. Втората е буферната. На карта съм отбелязал и детайли, които не съм описал там. Всеки да си чете. Много неща не казвам. Казвам и показвам това, което ще даде достатъчно за размисъл. Съзнателно в момента аз не говоря нищо за новите военни бази, за логистични центрове, за договори, които ще позволяват безконтролно придвижване и оставане на съюзнически войски, както и за въздушното пространство на България. Те са вече факт или са в ход на договаряне и са част от опита за дългосрочно запазване на България като просто една необходима територия. Не е важно населението й. Лошото е, че близостта до пожара може освен да топли, но и да изгаря. В крайна сметка, ние сами сме отговорни. Моята цел е запазване на България. България в голямата игра. Аз съм Станислав Бачев, а това беше голямата игра. До следващия път.